Здравейте на всички, добре дошли в канала на Тая Тейст. Намираме се на покрива на Сердика център, за да отидем на едно специално кулинарно изложение. Нашата цел на това кулинарно изложение е, освен да ви го покажа, и да си купим всичко, каквото ни се хареса и след това да го опитаме или да го сготвим вкъщи. Ако ви е интересно това видео, може да ме подкрепите с едно харесване и да коментирате какво бихте искали да тествам в следващите видеа. Взимайте си нещо вкусно за пиене или за хапване и да започваме! Са различни видове риби хаймели с верификации. Имаме с трюфел, имаме с васаби, имаме с мети портокал, малина. Те са разработени от дисфортар. Ще направиш ни яйца бенедикт, отгоре сложиш купилер в 2-3 парчета. Красота! Завърши на ясния. Искаш ли да пробваш? Може, да, ако може да пробвам нещо. Искаш да пробваш? Кое е хаймели? Това е с малина. Това е малина. Така. Това е балсамико, мети портокал. Да пробвам с мети портокал. Много благодаря. Много мерси. Найс. Определено ще даде завършек на ястието. Уникално. Ще опитай трюфела, че бих опитала. Това е трюфела. Добре. Ето, мръсните. Жестоко е. Той ти е супер ароматен, ти можеш само да провериш. И е силно, да. Уникално. Много вкусно. Ти ще обичаш хайвер трюф? Аз ще взема някакви перли, още неща за декорация, които се правят с специална техника. Виждам нещо интересно. С лайм, лимон и лакрица. Това, което компоните. Много интересно. Питам и червеното песто. Това е много добро, червеното песто, by the way. Може да ми приготвите нещо, което вие смятате за най-вкусно, най-готино? Коктейл. Коктейл? Да. Най-вкусно и най-готино. Да. Веднага ще ви направя, ще вкарам малко в Италия. О, найс. Да. Опазването на околната среда, използвам киселини. Тук поливам зърно. Réduit et après à la base de Daniela Имаме финални допълнения. Еспумот, грето. Окей. avec tout. Mais un poisson. И за финални, гарниша вече финално е с вкусовата и зрителната плана човек с съзнание става между една и 3 години, докато ароматът става 20 години съзнанието. И по този начин парфюмирам моите коктейли, за да връщам моите гости на места, където са били чрез аромат. Много добре. Ако опитате някакъв, като взете някакво друго, вие се върнете при мен. Това ли става пантан? Вау. Гад. Виж, чух ли, че той сложи парфюм на коктейла? Има малини, спумата е жестока. Fucking awesome! Ще се върна
Маличано. Да, питайте го. Нещо така по-интересно да ми препоръчате българско шопска подправка. Отваряте, помирисвате, нещо много българско, което става за Боб Агнешко кюфтета. Но много хубаво, да. Родопска и аз първо нея видях, да. Ще я взема и нея. Така ли? Учихме заедно, помниш? Да, сега като те видях също. Етиопски микс. Това са мост. Етиопски микс. За месо и за леща. Окей, ще си ти се доверя. Ще го опитам всъщност. Надявам се, обичаш готвиш месо. Да, определено. Характерно за готвене на леща и на пиле. Националното ястие на Етиопия е едно пиле, което се готви много дълго време с много бербери. Там всичко се сервира на един хляб, който е като такава огромна палачинка, слагат се от всичките неща и човека почва да си къса и да си яде. Трябва да го сготвя явно, да го видам. На сайта ни сме качили за всеки продукт минимум 5 рецепти, които са вътре. Няма всяка рецепта. Имаме кратко видео, което е около 2 минути, съставките, които са необходими за съответната рецепта. Много благодарим. С карта ще ви платя. Гарам масала, соса, хлебчето с масло, пиленцето криспи, имаме конфю от шампастък и кориандър, както и малко масло от кориандър. И това е дегустационна хапка, която възнамерявам да опитам една пластмасова лъжичка. Това, което мога да кажа е, че е индийско ястие, приготвено с френски техники. Супер ями! Извинявай, само да те попитам, това е по-скоро индийско ястие с френски техники. Това връзка между индийско, нали? Нали? Много е вкусно, много благодарим. Шеф Емигенчев също потвърди, че това е френско ястие, индийско ястие с френски техники. Супер вкусно, супер свежо. Искам още малко да опитам от маслото в кориандър. Даже ще го опитам отделно. It's very yummy. Време е да тестваме нещата, които сме купили от мола. Аз днес ще си опитаме продуктите, които сме си купили от изложението Taste the World Expo в Сердика център. Най-накрая дойде този ден, в който ще можем да опитаме тези продукти. Имаме италиански салам, италианска горгонзола, брашно от тапиока, 3 прекрасни подправки от български производители, родопска подправка, гарам масала, индийската подправка, както и бербере спайс микс за етиопска кухня. Едно прекрасно кимчи. За десерт ще имаме мочи с манго и корейски жирани бомбони. Както и франзелката ни се запича в момента във фурната за един прекрасен сандвич. Чабатата, която излезе от фурната. Хрупкаво, много приятно, мекичко. Направо ще късам, защото се рони яко с ножа. Мирише уникално. Уникална чабата. На вкус е също толкова приятна, както и на външен вид. Взема от саламчето с тази чабата. Има и такова. Се излъжете, това не се яде. Хора, сандвича, който си направих с чабатата и с салама,
е уникално вкусно. Това дори само така може да го ядеш. Може да се сервират с бъркани яйца, с домати. Според мен това е прекрасна закуска. Много вкусно, много свежо. Оценката ми за хлебчето и за салама е 10 от 10. Минем към сиренето горгонзола. Не го миришете, защото може и да се откажете да го опитате. Резвам си едно малко слайсче. О, ами то е мекичко. Не се окаже, че е замазане. О, доста е мекичко. Не очаквах, мислех, че ще бъде нещо като бри, честно казано. Може да си го намажеш и на филийка, като крема сирене. На вкус е за някакъв сос, такъв от сирена, както и за кетеринг си представям, че ще бъде удачно. Има такава приятна коричка като на бри, аз много ги харесвам. Ако някой знае как се получава, да напише в коментарите. Е лекичко, много е приятно, не е солено, умерено солено, нежно, не е толкова натрапчево, както някои сини сирена. С мръсна газ влиза горгонзолата в топ мои любими сирена. За горгонзолата давам 10 от 10. И така, скъпи приятели, след една лека закусчица може да преминем към нещо по-бруталничко, като кимчито. Кимчи си изглежда както винаги, като кимчи. Ще си позволя да опитам с пръсти, тъй като нямам в момента клечки. Кимчито е очаквано спайси, очаквано соленичко. Значи за хора, които държат на люто, предполагам, че няма да има много люто. Аз също държа на люто. Не, че не ми се засълзиха очите. Съм яла кимчи, мисля, че в Лондон и горе-долу беше същото на вкус. Оценявам го като 9 от 10 и то махам едната точка само защото аз не обичам кимчи. Но ако вие обичате кимчи, определено това се заслужава на изложението. Сме избрали 3 много интересни подправки от българския производител Spicing за подправки. Така че предлагам да отворим първо родопската подправка, тъй като първо не я избрах. Аз съм голям любител на български ястия и предполагам, че ще си я слагам в българската кухня. Съставки джоджен, магданос, кимион, риган, мащерка. Родопска подправка. Хора, уха е уникално. Направо бих си направила и чай от тази подправка. То не е само мащерка, то не е само джоджен. Ям и сушени билки, да. Боб. Следващата подправка е гарам масала, кориандър, резене, кимион, канела, зелен кардамон, черен кардамон, индийско орехче, звездовиден анасон, черен пипер и карамфил. Very, very spicy. Задължително ще я сготвиме. Супер е, уникално. В мола, когато бяхме, шеф Немигенчев готви бътър чикън точно с тази подправка, затова съм я опитала още там. И всъщност и затова аз си я купих, защото буквално няма нужда да си търсиш всички подправки, след това да ги пазиш само за да сготвиш нещо индийско. Тук са ни сложили няколко рецепти. Типс с телешко бонфиле, етиопска леща, мисир ват с 3 от 3. Просто 3 от 3 не мога да ги отворя. Не ме бива в отварянето на капачки, в затварянето им, опаковки, особено тези, които се дърпат, просто ме няма в тези неща. Добре, аз направо я продукчих и пръстта ми е вече в тази подправка, затова ще я опитам направо. It's very yummy. Всъщност тук съставките са червен пипер, лук, кориандър, нигела, лют пипер, чимен, семена да весил, чесън, джинджифил, зелен кардамон, бахар, канела, черен пипер, карамфил, индийско орехче. И джинджифил, да. Доста интересни подправки, ще разгледаме етиопската кухня. И най-накрая време за десертите. Позволете ми първо да опитам от това Double Fillings Mochi с манго. Както казах, не съм и голям любител на мочито.
Въпреки това, аз ще се наложа, за да го опитам и евентуално да ми хареса. Някак си ми се иска да го обичам, защото всички толкова с голямо удоволствие хапват мочи и го тестват и го опитват и им харесва и се във възторг. Аз съм опитвала мочи в ресторанта на шеф Михайлов. Не останах във възторг, но то е възможно, защото аз просто не обичам лукум, мочи и такива неща. Но въпреки това гледам колко много всички се кефят на мочето. Да, мочето е поръсено с пудра захар в една много кокетна жълта опаковчица. Мекичко, мекичко, въздушничко. Прекрасно! Това дори не е пудра захар отгоре. Това не е пудра захар. Това е просто някаква пудра. Да ви кажа, на вкус не е лошо. Имайки предвид, че това е мочи, доста е като лукум. Може би съм оцелила вкуса с манго. Не е много сладко, нежно е, приятно е. Добре, че отгоре не е пудра захар, защото ще да е прекалено сладко. Оценката, която ще дам на мочето е 6 от 10. Вкусно е, нежно е, предполагам, че на много хора ще им хареса. И нека да преминем към дългоочакваните желирани бомбони. Много готина опаковчица, зайчета ни. Съставките няма да ви ги чета. Толкова са сладички. Имат вкус на желирани бомбони като едно време. Малките опаковки, ако се сещате, не като Харибо. Тия другите имаше едни на бебето на време. Не са лоши, но не са и здравословни. Оценката ми за желираните бомбони е 5 от 10. Нищо неочаквано. Хапнеш няколко бройки, окей, но save for later. И така, скъпи приятели, ние с вас видяхме и опитахме кулинарното изложение Taste the World Expo в Сердика център. Доста бяха интересни продуктите, които купих. Не съм ги опитвала друг път. Със сигурност ми се родиха няколко идеи какво да сготвя. Мочето със сигурност не ми влиза в списъка с любимите десерти. В следващите видео очаквайте да сготвиме Thai Rolls, както и да използваме тези прекрасни подправчици, които имаме. Ако ви харесва това видео, може да ме подкрепите с едно харесване и да коментирате какво бихте искали да тествам в следващите видеа. До скоро, хора! Добре ли е настроение? Не е добре? Трябва ли има нещо друго? Оле, чудесно!